Добро утро на 4 ноември. Вие гледате Култура БГ. А ето и темите в предаването днес. Култура по време на пандемия. Защо Народният театър затвори врати? Колко спектакли не се състояха? И все пак, какво предстои до края на годината? След това продължаваме с новия аудиосериал Небостъргач. Една история за власт, медии, безкрупулни амбиции и корупционни схеми. Или, както казва един от нашите гости днес, актьорът Мариан Маринов, ако искате да разберете как се управлява България, гледайте Небостъргач. Веднага след това ще ви представим книгата «България за напреднали», която ни показва как изглежда страната ни през погледа на българите в чужбина и чужденците у нас. Сами разбирате, че темите са много и всички са интересни, затова да не губим време. Аз се отправям към първия гост тази сутрин. Това е Юрий Дачев, с когото ще си говорим за Народния театър и това, което се случва в момента там. Нека да поясня за нашите зрители, че поканихме директора на театъра Мариус Донкин, но поради неочаквани здравословни осложнения, днес ти ще бъдеш гласът и лицето на театъра. Добро утро! Добро утро! Радвам се. Само да кажа, че Мариус е добре. Здравословните му така притеснения са от вът рамките на това, което плаши всички ни. Мисля, че и много скоро Богу ще го посрещнете тук. Слава Богу, наистина. Ще го очакваме наистина, защото годината е много трудна за всички театри в страната, така е, но особено за Народния театър. Народният театър в това отношение не е по-различен като заставаш пред изпитания, както и другите театрални колективи, но тъй като той но има... Но той все пак е емблема. И не само. Той събира под един покрив три работещи активно сцени. С тази, която добавихме през лятото, сцена за театъра, станаха 4. Има идеи и възможности за още театрални площадки, така че наистина изпитанието се отчетворява и увеличава заради тази натовареност. Но нека сега да минем към конкретния въпрос. Защо театърът затвори врати и до кога? Защото по различни причини, отново отбелязвам, не само защото има болни актьори от COVID. Напротив, за щастие, малко са тези в трупата, които преживяват това изпитание. Вече го приключиха, доколкото разбирам добре. Но така или иначе, страхът от влизането в залата, отлагането на представленията по различни причини, затрудни този нормален ритъм на общуване с публиката, който е ежедневен. За да се избегне тази изнервеност, за да се избегне това разочарование на публиката, решихме да прекратим за известно време нашите представления. И тук, ако ми позволиш, ще направя едно допълнение. Народният театър, както и всички театри в България, бяха тези, които изключително стриктно през изминалите месеци спазваха всички мерки. При ограниченията на залите, при доброто дезинфекциране, всичко беше както си трябва и твърде, че ние бяхме от най-редовните. Но това, че мерките постоянно се променяха, имаше период, в който театрите можеха да работят с 50% капацитет от местата, след това 30% отново, това затрудни ли начина на работа? По някакъв начин да, защото трябваше непрекъснато да се адаптираме. Но прояви театърът гъвкавост, пренасяйки представление от камерна сцена на голяма. Те са с по-малко актьори, там опасността за актьорите е по-малко. Тоест реакция на момента непрекъснато имаше. Но така или иначе, ние не можем да се изключим от общата картина. Имаме своите притеснения, имаме своите страхове и още едно съвсем кратко отклонение. Благодарим на театралната публика. Не само на Народния театър, на всички театри. Оказа се, че имаме изключително вярна публика и в Народния театър, в рамките на ограниченията, имаше спектакли, които бяха препълнени при празни зали, звучи парадоксално, и спектакли, от които трябваше да връщаме зрители заради липса на билети. Това е радостно и благодарим на зрителите. Като спомена билетите, обаче в тази ситуация, в която театърът е затворен, прочетох, че хората, които са имали закупени билети за спектакли, които е трябвало да се състоят в този период, могат да върнат билетите или да ги презаверят. Всички условия за зрителите са подсигурени. Разбира се. Това се прави. Всеки има право на избор. Надявам се скоро срещите ни да бъдат възобновени, да застанем с целия си богат репертуар пред очите на нашите зрители. И мисля, че те няма да бъдат разочаровани. Всичко, което не се е осъществило като среща, предстои.
А какво предстои всъщност? О, предстоят... Говорим тук не само за отменените спектакли, за спектаклите, които няма да се случат в момента заради затварянето на театъра, но и какво ново можем да очакваме до края на годината? Аз искам само да кажа, че въпреки трудните условия, запази Народния театър своят репетиционен и примерен график. От началото на сезона, който е при изключителни обстоятелства, имахме 3 премиери. Капитална грешка, какво да правим с виолончелото и страх за опитомяване. Тоест и на трите сцени имаше премиери. Забележете, това е в рамките на 2 месеца и то в рамките на сложна ситуация. И то какви 2 месеца? И то какви 2 месеца, много хубаво го каза. Това, което продължава е, че се репетира Нова земя, една адаптация по романа на Иван Вазов, един драматичен текст на патриарха на българската литература с драматична съдба. Той е бил приет много зле, дори е бил на път за кратко да откаже Вазов от писането. Всъщност с това представление, което предвиждаме да бъде показано премиерно през декември, ще продължи честването на 170 годишнината от рождението на Вазов, което ще премине в отбелязване на 100 годишнината от неговата смърт през следващата година. Още едно заглавие имаме с Вазов. Комедията «Двубой», много играна, много харесвана, ще я постави Марио Скуркински. И въобще сезонът се движи под знака на българската драматургия. Мислим, че това в настоящата ситуация отеква още по-силно. И е особено нужно. Разбира се. Да кажем обаче за част от събитията, които не успяха да се осъществят тази година. Какво загуби Народния театър и от друга страна, ще спечели ли нещо от тази ситуация? Сега, загубите са отлагания. Отлагания на важни проекти, които бяха планирани и те са големи международни проекти. За щастие, никой от тези проекти не е провален или анулиран. Те просто са отсрочени във времето. Очакваме Боб Уилсън през следващата година да направи своята постановка на бурята. Очакваме Лоренци, очакваме Фокин. Те просто се разтилат във времето нататък, което е нормално. Но нищо не се е провалило. Напротив, добавиха се нови проекти. Един от тях е свързан с представенето на българската приказна класика пред малките ни зрители. Нещо, което е интересно като идея, една образователна, театрално-образователна програма, която ще насочим към тях. Така че нищо не се е провалило. Разбира се, времето по друг начин го подреди. Но въпросът ти, който е много важен и може би много ценен, какво спечелихме? Спечелихме едно вглеждане в себе си, едно оценяване на неща, които имахме в ежедневието си, като внимание на публиката, като взискателност към репертуара. Сега към тях гледаме вече с нов поглед, като че ли ги оценяваме повече, като че ли знаем повече колко струват и колко са ни необходими. Така че и в лошото има добро, именно по отношение на това да прочисти погледа ни към ценните, важните, смислените неща. И в лошото има добро. Въпросът е да не забравяме да го търсим. Така е. Повечето от нашите зрители знаят, че ти си драматург в Народния театър, но използвам повода да го напомня още веднъж. Когато разговаряш с артистите отвъд сцената, как се чувстват те в тази ситуация? Притеснява ли ги този капацитет на залата? Това, че публиката седи през няколко места? Това, че всеки е с маска, не можеш да видиш никакви реакции, емоции, дори на финала? Разбира се, но това се променя. Това също е въпрос на адаптация и всички актьори го имат. Да нагласиш гласа си, реакцията си, да разставиш мизансцена в новото пространство, да го съобразиш с тази зала. Аз гледах едно представление, което е комедия. Комедията винаги иска и очакват актьорите бурни реакции, смях. Това ги инжектира с енергия, дава им радост, дава им устрем. Когато се показаха на сцената първите 15 минути, в залата беше хлад. Тези хора през място с маски на лицето и от 15 минути нататък, вярно малко по-късно, отколкото при нормален показ, атмосферата се върна. Даже се удвои, като че ли всички съпреживяваха по нов начин, че трябва да са радостни, че са заедно, че независимо от това имаме сила да се смеем,
имаме сила да се радваме на театър. Много благодаря за участието. Това е чудесен финал на нашия разговор. Трябва да запазим силата да се смеем, да се радваме и дори и в лошото да търсим доброто. Възможно е това, сигурен съм. А театъра е едно от тези средства, с които да го постигнем. Тепърва ще имаме още много разговори, свързани с Народния театър, събитията, които предстоят там, а пък и неговото бъдеще, защото за сега ситуацията за всички нас е неясна и непредвидима, но единственото, което можем да си пожелаем, е добро здраве и до нови срещи. Така е, пожелаваме си го. Благодаря, Юри. А ние продължаваме с театър, но вече с воден куклен театър. В следващите минути ще ви разкажем неговата история, като ви срещнем с неговия основоположник за България и Европа – доцент Мирослав Цветанов. Той започва първите опити за създаването на воден куклен театър през 2009 година, а в момента разработва проект за сценично пространство, в което да се осъществят водните куклени представления на открити и закрити сцени. Виетнамският воден куклен театър е традиционен вид изкуство, който се е появил по време на събиране на урожая в оризищата. Той се е правил от самите селени, които сеят ориз. В момента два театъра има във Виетнам такива, които много често пътуват по света с преносими басейни, но тези басейни са огромни и много трудно се случват подобни представления на закрито. Единият от тях е Ханойския театър и разбира се, те са много подготвени, защото това е тяхната история от 1121 година, когато е първото сведение преведено от древния виетнамски език. Императора е посрещнат с такова представление. Първите експерименти започнаха някъде около 2009-2010 година. Трябваше да се преодолеят първо процесите, които правят куклите хигроскопични. Т.е. трябваше да изключим тази възможност. Направихме го. Промяната на особеностите идва от това, че потапяш куклите в много по-плътен флуид. Разработването на такава система кукли изискваше съвсем нов подход и аз мога да се похваля, че ние направихме не само решение, което не знаехме как се осъществява от нашите виетнамски колеги, но в момента съществуват и съвсем нов тип кукли, които пък те самите нямат. Първите зрители сме аз и кучето Шугър, голден ретривър, който повярва в кукления театър, започна да гони рибите и много се радваше. Новият проект, който създаваме, е смел, както всички останали наши начинания, защото на такава сцена като тази ние ще построим водна сцена. Ние нямаме такава сцена в България. За пръв път ще осъществим камерен воден куклен театър, което и да било външно пространство може да разгърне спектакъла чрез тази сцена и в същото време огромната част от времето, през което актьорите манипулират своите кукли, фактически няма да са потопени в студена вода, което е, предполагам, най-голямата пречка по нашите географски ширини да не може да се развива до този момент водния куклен театър. Единственото, което може да обобщи наистина този вид театър, е магия. Защото зрителят вижда една равна вода и изведнъж на тази равна вода оживява една магия. Влизат приказни създания, които се движат самички, защото публиката не вижда тези 3-метрови водачи, не вижда целият труд и екипа, който седи зад това отзад, а вижда една приказка, която оживява. А сега продължаваме с нашия културен афиш или
кратък преглед на културните събития, които предстоят до края на деня. Вижте ги! Днес може да завършите деня си с кино. От 18 часа в кино Одеон ви очаква политическата драма По време на войната на режисьора Алехандро Аменабар. Действието се развива в Саламанка, Испания през 1936 година. Известният писател Мигел де Унамуно подкрепя военния бунт с надеждата, че той ще помогне за преодоляването на хаоса в страната. Междувременно генерал Франко присъединява войските си към бунтовниците с тайната цел да спечели войната. Конфликтът става кървав и някои от колегите на писателя са затворени. Тогава той решава да посети Франко, за да поиска помилване. Тази година филмът По време на войната получава 12 номинации Гоя за най-добър филм, режисура, сценарий и кинематография. Който постигне света. А на сцената на Нов театър НДК тази вечер може да гледате спектакъла «Антихрист», създаден по едноименния роман на Емилиан Станев. В него са поставени актуални въпроси в общочовешки и социален план, а действието се развива в края на 14 век. За избора на произведението режисьорът Бойко Илиев казва: Емилиан Станев смяташе тази книга до голяма степен автобиографична, защото отразява черти на неговата собствена личност и много особености на съвременния човек, с непрестанно движение, издигане и падане, светлина и мрак. Този спектакъл приказка сякаш се ражда от пепелищата на варварството и издига глас през времето, като към горчивината на мъдростта се прибавя сладостта на спомена. В спектакъла участват Елена Петрова, Ники Сотиров, Веселин Калановски и Любомир Ковачев. Началото е в 19 часа и 30 минути. В столичната галерия Астри до 18 ноември може да разгледате изложбата «Колони» на Захари Каменов. През годините художникът е представил различни медии, графика, с която започва преди много време, живопис, керамика, пластики от различни материали и рядко акварели. Това определя и по-различното представяне на художника. За първи път Захари Каменов показва своите колони в началото на 90-те години в София. Следва показването им в фондация Жорже Кли в Париж, а по-късно и в катедралата в Амстердам. Всеки път колонната инсталация се допълва и трансформира с нови артефакти, нови текстилни находки на художника, олицетворяващи личните му културни и духовни виждани. До края на предаването ще видите премиера на аудиосериала Небостъргач, съвременна история за безкрупулни амбиции и власт. Гостуват Георги Томов и Мариан Маринов. България за напреднали. Как изглежда страната ни през погледа на хората в чужбина и чужденците у нас? За аудиосериалите ще си говорим сега, които стават все по-популярни и един от любимите жанрове на публиката по целия свят, включително и в България. Днес е премиерата на най-новия аудиосериал «Небостъргач», а при нас са авторът Георги Томов и гласът на сериала Мариан Маринов. Здравейте! Здравейте! Добре дошли при нас. Благодаря, че ни поканихте. Господин Маринов, казвате, че ако някой иска да разбере как се управлява България днес, да слуша сериала «Небостъргач». Защо? Нека да го кажем така. Опитайте да си представите, знам, че това е изключително трудно, че живеем в една страна, която малко или много се управлява от мафиотски структури. Опитайте също да си представите, това вероятно ще е още по-трудно, че подвластни на тези мафиотски структури са и прокуратура, и голяма част от медиите. Прибавете към това едни хора, които се опитват да правят бизнес в тая политико-икономическа среда. Историята на едно семейство, изключително интересно написана от Жоро Томов, с по всички закони на драматургията, с интересните неочаквани обрати, с внезапни разкрития на факти от миналото, което всеки от героите си носи като тежка раница на гърба. И
вече ще се доближите, може би, до идеята на Небостъргач. Вас какво ви спечели в тази история? Аз се четох с изключителен интерес. От самото начало още, много ми хареса подхода на възложителите, че ме срещнаха с автора. И след като ние си поговорихме с него за разказа, за характерите вътре, за това, за развитието на характерите, за това, че той няма едностранни характери, което е много хубаво, което е, разбира се, белег на добрата литература. Всичките му характери са сложни, както сме всички ние хора в живота. Няма само добри и само лоши. Като говорим за характерите и за героите, колко всъщност са те, които говорят с вашия глас? Колко герои трябваше да звучите вие? Трудните моменти бяха, когато си говориха четирима, петима едновременно. Разбира се, тук има една малка тънкост. Ако това е роман, автора не оставя непременно ремарки, кой говори. А тук са се наложили тези ремарки, за да може слушателя да разбере. Аз се опитвах да им давам различни говорни характеристики, доколкото мога. Нали, вярвам в рамките на добрия вкус. Питам ви, защото след малко пък нашите зрители ще видят един репортаж за това как се озвучава поредицата Хари Потър. Там също имаме много голям брой от герои, но как Силвия Петкова се справя с тази задача, това малко по-късно ще видят зрителите в предаването. Господин Томов, доколкото разбирам, вашата история е създадена по действителни събития. По мозайка от действителни събития. Тази мозайка взето е от тук, от там по-малко и е сглобено, но тя представя доста точно и пълно същността на политико-икономическата ситуация в България. Като аз специално не съм описал висшия ешелон на структурите, защото ако кажем, че има една каста от Торонаги и баш Торонагата, и ние коментираме баш Торонагата, това е персонифициране и той може да е лош, добър, сяк. Но когато вземем един от Торонагите, това вече представлява цялата каста. Така че това обобщение съм се опитал да направя. Не съм искал да пиша политически някакъв трилър, така да се каже, но нашата действителност е такава. Тоест, не е преднамерено това, което съм направил, но то си идва от това, че трябва да напишеш нещо. Което... А как беше замислена тази история? Кога я създадохте? И имахте ли идеята да се превърне в аудиосериал или това се случи в последствие? Преди това беше замислена и беше замислена за книга. Когато Storytel ми се обадих, аз си помислих кое може да стане най-добре, защото има специфики на жанра. Тези 10 серии трябва да започват ударно и всяка една да завършва ударно. Тоест това, което в един роман може да се случи в последните, да кажем, от 300 страници, последните 50, и той да е супер силен, този роман, тук слушателя няма да те чака. Той иска на всяка серия да си каже, леле, какво стана следващата. И затова реших, че това е историята, която най-добре ще пасне на формата. Само да кажа, че аз, нали, на Storytel, който прави този продукция, бях още преди това, нали, бях абонат на Storytel, защото не че много обичам да слушам книги, значи младите повече слушат книги. А точно това исках да ви попитам като писател, какво е отношението ви към аудиокнигите, а в случай към аудиосериалите? Да. Значи това е един формат, който е по-скоро за младите. Ние сме свикнали с хартиената книга и така нататък. Но аз си бях абонирал, защото в огромното море от издания, най-различни, аз не мога да се ориентирам кое да си купа, за да го чета на хартия. И използвах абонамента си, за да прослушам малко и да кажа, това е моето. Защото не винаги рекламата адресира точно към определена публика, която би била, нали, заинтересована.
И след това вече, когато направих този сериал, моя пети, преди това има четири, които са на Storytel Original, аз ги слушах всичките, нали? Така че вече имам един поглед и искам да кажа, че не знам, и другите ми книги, нали, са в Storytel течени, не знам за тях, но за сериал това е много, много подходящ формат. Господин Маринов, на вашето отношение към аудиокнигите и към аудиосериалите промени ли се? Слушате ли се вкъщи? Не, от години избягвам да се слушам. Аз си дадох сметка, че всъщност четенето на глас на книга съществува откакто съществуват книгите. Всъщност, един човек се изправя, който може да чете, пред едни хора, които не могат да четат, говоря преди векове, пред едни хора, които не могат да четат, и им поднася една история. Обикновено тогава са били на религиозна тематика книгите. Но сега всички могат да четат. Макар че като гледам някои четящи от катедрата на Народното събрание, мисля, че това твърдение е силно преувеличено. Но да допуснем, че всички могат да четат. А сега могат ли всички да слушат? И по-важното да чуват? А това е вече един много голям въпрос. Надявам се, че нашия, смея да го наричам нашия, аудиосериал ще бъде слушан и ще бъдат чути посланията му. Вярвам. Да поговорим малко повече за посланията и да разкрием на зрителите все пак една малка част от историята. Разбира се, няма смисъл да им разказваме всичко, за да не загубим техния интерес, но все пак казахме, че всички тези теми за властта, за корупционните схеми, за амбициите, те всъщност минават през личната история на едно семейство. Нали така? Така. Само да вметна, че взимам от намалял от думите повод. Толстой като такъв крупен помещик е четел произведенията си на селяните, който спи го бие. Нали? Така че имаме прецедент. Ние няма да бием, обещаваме, значи може някой да заспи. Въпреки че не е лоша практика. Не е лоша. Време. Да. Май само това ще помогне. Сме опосредствани. Нали? Така, да се върна към посланията. С няколко думи имаме представители, нали, имаме един висш съдия, прокурор, медиен магнат и политик, които се опитват да вземат един много перспективен бизнес проект за построяване на един небостъргач, най-така високата сграда на Балканския полуостров, да отнемат насилствено този проект от едно бизнес семейство, което се развива. Това е в общи линии. И как човек не може да бъде защитен, ако бъде нарочен от един такъв кръг хора. Нали? Значи, това е... Ситуацията е ясна. Аз не знам дали сте забелязвали, но всяка една власт като дойде, има една строителна фирма, която става номер едно. Възможно ли е да не бъде забелязано това? Не зная. Но аз какво забелязвам? Значи, като се промени властта, същата техника, която бръмчи по улиците, камиони, тежкотоварни, баги, лялбала, си сменя наименованието на фирмата и те продължават да си бръмчат. Тоест, бизнесът по някакъв начин е пряко подчинен на политиката. Нали? Което за мен е странно и не би трябвало да бъде така. Бизнесът трябва да си да работи сам, пък политиката, политиците се въртат, бизнесът трябва да е базов и основен. Смятате ли, че художествени произведения, като книги, като сериали, като аудиосериали, могат наистина да влияят на общественото мнение и да го променят? Разбира се, какво друго? Какво друго, освен ние и вие? Нали? Значи, вие информирате, само че при вас нещата са всеки ден нови и са от днес за днес. Докато в един роман вече от малко разстояние или повече разстояние, нещата са малко по-трайни. Нали? Там са по-осмислени, по-вдълбочина, даден генезиса на тези явления. Даден защо тези хора така, а не иначе, биха ли могли да бъдат други и така нататък. Мислите ли, че вашата история може да бъде и филмирана? За мен, ако не е филмирана, ще е огромна загуба. Да помолим с Скорсезе. Кой актьор искате да видите в главната роля? О, не съм се замислил. Обаче, според мен, Мария може да играе идеално главната роля. Защо? Мислил съм от гледна точка на това, кой можеше да го озвучава, понеже трябваше и актьор да го озвучава.
И ние минахме при различни актьори и аз не този, и когато ми казаха, знаехам, да, страхотно. Много му подхожда. Защо избрахте неговия глас? Абе, вие не го чухте как говори. Значи аз за малко да се унеса тук и да спра да говоря. Значи това е глас, който е тип Pink Floyd. Значи ако на една гара... Тук ме спечелихте. Ако на една гара върви каквато и да е музика, няма никакво значение. Но ако пуснеш Pink Floyd, всички се услушват. Значи това е такъв тип глас. Дано да се услушват всички. Аз имам съмнение, че Pink Floyd продължават да привличат внимание. Няма значение, това е тип Pink Floyd. Но е тип Pink Floyd. Ние говорим за класика, да. Господин Маринов, много комплименти по ваш адрес. Защо да се слушаме Небостъргач? Какво бихте казали на нашите зрители и вашите бъдещи слушатели? Аз бих казал, че всеки, който има дори малко любопитство към начина, по който задкулисно се управлява една държава, бизнеса в една държава, как е възможно да бъде откраднат бизнес, това неведнъж сме го видяли и в новините това лято. Всеки, който има поне малко любопитство по темата, освен паралелно историята на това семейство, която е също интересна, т.е. ние имаме два много сериозни фактора, които се борят за слушателското внимание. От една страна, на ниво сюжетна линия, историята на това семейство с всичките перипетии, които имате в личния живот и в бизнеса. И от друга страна, дълбоката държава, която си работи като картица отдолу и не дава възможност на бизнеса да диша, не дава възможност въобще на държавата да диша, на народа. Кои моменти от озвучаването на сериала бяха най-важните и, може би, най-сложните за вас? Тези няколко души, за които Жоро спомена, от този кръг, се събират да играят Белот. Това са техните срещи. Събира ги играта на карти и там те разпределят порциите, тази популярна фраза в България. И понякога звучи зловещо. Защото аз не съм си представял до сега как си говорят тия хора, докато чертаят, докато залагат съдбите на толкова на цял народ на карта. Как си говорят помежду си, как си общуват. И сега Жоро предложи един начин в сериала, от който аз настръхвах на момент. Но по-скромно от реалността на нещо, после видяхме как си общуват хората от властта. И това беше, което беше написано преди това. Чувствам се аматьор. А вие наблюдавали ли сте в действителност такава игра на карти? Сега. Преди да я опишете в книгата. По-честният въпрос е какъв процент е истина, нали, от това. И аз така ще ви отговоря. 90% е истина, 10% е спестена истина. Нали, значи, за да може всеки да си доразвие. По принцип имам някои наблюдения, да. Имате лични наблюдения? Разбира се, да. Много ви благодаря за участието в предаването днес. Премиера на новия аудиосериал Небостъргач. Гледайте го, защото, както чухте и от нашите гости, ще бъде интересно, а пък и ще ви даде много ценни гледни точки. И със сигурност ще ви накара да се замислите за някои от важните теми на деня. А този месец поредицата от книги, посветени на Хари Потър, навършва 20 години. Почитателите вече могат да чуят историята и под формата на аудиокниги. Повече за това разказва Даниела Лалова. 13 ноември 2000 година. Това е датата, на която преди 20 години българските читатели за първи път се докосват до младия магиосник и неговия свят в романа на Джоан Роулинг «Хари Потър и философският камък». Историята на момчето, което оживя, е разказана в поредица от 7 книги, преведени на близо 80 езика и пресъздадени в 8 филма. В България книгите за Хари Потър за кратко време също набират голяма популярност, която не стихва, а почитателите стават все повече с всяка изминала година.
Днес светът на магията, специалното училище за магиосници Хогуартс, професор Дъмблдор, домашното духче Доби и всички обичани герои от поредицата придобиват нов живот под формата на аудиокниги. От самото начало за нас беше много важно, разбира се, да работим по съдържанието, по създаването на качественото съдържание. Това означава подбор на заглавия и автори, влизане в студио, подбор на актьори, които да четат съответно и в крайна сметка как достигаме до потребителя. Разбира се, да, за работата по Хари Потър всъщност работим и партнираме с Pottermore Publishing, което е глобалният издател. В приложението вече могат да бъдат чути първа и втора книга и съответно всеки месец ще се пуска всяка следваща, така до 7 общо. Тоест поредицата може да бъде чута изцяло март 2021 година. Хари разви своята шоколадова жаба и взе картичката. Гласът, който придава ново звучене на всеки персонаж от поредицата, е на актрисата Силвия Петкова, която с любов и топло отношение разказва за Хари Потър. След запис излизам и съм такава, май успях, май се справих. И се чуда, нали, какво мога да подобря. Искам да се науча да чувам, да слушам. А иначе изграждането на персонажите изцяло го карам на своя усет. Не съм си ги планирала предварително кой как ще звучи. Примерно Дъмблдор говори ето така. Хари Потър говори с моя глас, защото, нали, това е някакъв неписан закон, че главният герой трябва да си е с нормалният и тембър на гласа. Хагрид говори ето така! Хермайони Грейнджер пък говори ето така. Да, имам над 160 персонажа общо за 7-те книги. И редовно в студиото са сополи, сълзи, защото си дера гласа и трябва да говоря ето така, примерно. И е много вълнуващо. Самата аз сега осъзнавам какво нещо е гласа и как липсата на жестове, наистина това, което каза, липсата на човека, колко благодат носи един глас, колко светове можеш да изградиш, само сменяйки си гласовете. Аз смятам, че това е една книга, която учи на изключително ценни човешки качества. Учи на приятелство, учи на смелост, учи на това, че колкото и да е трудно, ако ти имаш ценност на система и вярваш безпрекословно в доброто и в собствените си възможности, света няма граници. I think it is clear. Продължаваме с литература. Как трябва да се обича родината? Отговор на този въпрос търси новата книга на Светлозар Желев «България за напреднали». Тя обединява истории за страната от българите в чужбина и от чужденците у нас. А премиерата беше в Деня на народните будители 1 ноември. Добро утро, казвам на автора Светлозар Желев. Добро утро. Онлайн премиера. Какъв беше интереса към нея? Ами, за моя радост беше много сериозен. Самото предаване бяха повече от 1700 души, които го следяха в момента. Разбира се, качено в YouTube. Не съм гледал, признавам си колко хора са го и продължават да го гледат. Разбира се, надявам се, наистина посланието на тази книга да достигне до колкото може повече хора. А какво е то? Ами, посланието е, че България не е затворена от граници. България не е територия, България не е всички тези красоти, които се наслаждаваме. България не е минало, България не е история. България е във всеки един от нас, във всеки от нашата история, в сърцата ни, в умовете ни. И където има хора, които обичат България, тя е там. Авторите са пръснати буквално от Пекин до Калифорния. И българи, и хора, които не са родени в България, но по някаква връзка, дали през езика, дали през роднинство,
са свързани с България и българите и обичат тази страна. Но това е книга, която говори не за онази сляпа любов, в която през розови очила виждаме всичко, харесваме всичко и абсолютно отдаваме, така да се каже, любовта ни, без да отчитаме и кривиците ни, и нещата, които носим. И това е книга, която не дава отговори, защото отговорите ги има всеки един от нас вътре в себе си. Тя по-скоро задава въпроси и пречупено през различните гледни точки на различни хора, дава възможност да се погледнем, да видим една отстранена, дистанцирана, увеличена, ако щете, с фокуса на това отстраняване, гледна точка към България. А можем ли да кажем, че това е една книга за осъзнатата любов към България? Точно така. Именно това е идеята. Затова и тя се казва България за напреднали. Защото още в самото начало, тя е книга първа от цяла поредица, която ще казва Литературен гид за напреднали. Не случайно тази поредица е за напреднали като антипод на поредицата For Dummies, която излиза в света вече повече от 60 години и се опитва по възможно най-прост и упростяващ начин нещата да ни предаде едно знание, което аз смятам, че вкарва човечеството в една ужасяваща спирала към дъното, където, оглеждайки се в света около нас, все повече виждаме, че се озоваваме. Това отношение към хората като към хора прости, като към хора, които не разбират, към хора, които не могат да носят отговорност, е за мен един от ужасяващите проблеми на началото на 21 век. Дори не може да се представя, че това нещо е възможно, но виждайки какво се случва и в България, и по целия свят, виждаме как опростяването, което дори през изкуството навлиза, за съжаление, в толкова много пространства и вътре в хората, всъщност не ни води към нищо добро. Аз вярвам, че всеки един от хората в тази книга са напреднали. И че всеки един от читателите, които ще посегнат към тази книга, са такива. Защото, пак казвам, това е книга, която задава въпроси. Книга, която разглежда един проблем от различни страни. И в крайна сметка, това е голямото и послание. Всяко нещо, дори и любовта към най-близките ни, към родината ни, трябва да бъде пречупвана през ума ни, през критическия ни разум. Защото само това ни прави хора. Може би следващата ви книга ще е от напреднали читатели, от техни истории. Надявам се, това ще бъде чудесно. Една възможна посока. Разбира се. Как обаче се промени твоя поглед към България, след като обедини тези истории? Ами, на онлайн премиерата Юлиан Попов, който е част от авторите, каза, направи една много хубава метафора, че всъщност аз пиша с писателите. Те са моето сечиво, така да се каже, пишейки през тяхните истории. Наистина ми беше много интересно да погледна света през тяхната гледна точка, въпреки че познавам всеки един от тях, близки приятели сме, но отново бях изненадан. Както се случи и в забавното живеене на славата от живота, открих много нови неща за самия себе си, ако щеш. Всъщност, през тези текстове, през цялата искреност, през свободата на избора, всеки имаше право да избере формата, жанра, стила, съдържанието. А имаше ли някой от тях, който има готов текст по темата? Не. Единствено в книгата, освен няколко класически текста, на които исках да обърна внимание, защото, знаеш, Литературен гид като концепция, още като радио и после телевизионно предаване тук в Култура БГ и в подкаста ми Литературен гид, навсякъде идеята е да насочва внимание към ценни книги, на които не е обърнато достатъчно много внимание. И заради това в книгата има класически текстове на Николай Лилиев и Атанас Далчев, които, разбира се, познаваме, но на две техни поеми, които не са такава част от канона, както другите техни произведения, или произведения на Владимир Свентила, на Станислав Стратиев, на Райко Алексиев, на Кирил Христов и Боян Пенев. Идеята ми беше да видим една много различна гледна точка. Да погледнем на българите така, както тези хора са гледали. Иронично, самоиронично, посочвайки кривиците, пак казвам, много, много често използвам тази дума, както в текста на полковник Борис Дрангов, който в една книга «Поучение към българския офицер» обяснява с какво всъщност офицера ще се сблъска с при войниците си, които трябва да поведе в бой. Изключително интересни гледни точки. От друга страна пък при хората, които, нали, съвременниците ни, които писаха, използвахме само 2-3 откъса всъщност от книги,
Едната е на Юлиан Попов, Английска България или Швейцария на Балканите, другата от Времеубежище на Георги Господинов, а третата от Граница на Капка Касабова, които илюстрират по много добър начин и по тяхно решение бяха всъщност текстовете, които те решиха да влязат в тази книга. Останалите са текстове, които не са публикувани никъде, включително разказите на Николай Грозни, на Пал Миранчев, на Илия Троянов, или пък личните истории, каквито книгата е наистина изпълнена. Много интересен текстове и на чужденци, които пречупват любовта си към България през езика. Вътре има текстове на преводачите Давид Бернштайн и Ксения Банович, благодарение на които българската литература говори на чешки и на хърватски език. Или на един друг преводач, Айгер Сверисон, който пък е половин исландец, половин българин, а неговият текст е една приказка, която съчетава митологиите и викингската, и исландска митология, и българската митология. Текстовете са изключително интересни. Или пък лични истории, като на Бела Кармел, като на Камелия Кучер, като на Деси Апостолова, репортерката, кореспондента на БНТ в Брюксел, на нейния съпруг Курт Ван Дам, чиято история пък е наистина страхотна, с много хумор, един поглед върху как можеш да обичаш България като чужденец. Наистина е много-много красива история. България е това, което обединява всички тези истории. Какъв е броят им? 31. 31 истории. С какво обаче се различават историите на българите за България и историите на чужденците? Ами, вътре в самата книга няма голяма разлика. Има разлика между начина, по който ние вътре в границите на България, които живеем тук и сега, гледаме на България. Този поглед е много замътен от ежедневния информационен поток, от битовизмите, които ни заобикалят и всичко останало. Хората, които живеят навън, гледат на България по много различен начин. За тях, от една страна, тя остава идеала, мястото, в което те винаги искат да се връщат. И българите, които живеят в чужбина, и чужденците, които обичат България. Както казва Курт Ван Дам, на всеки 6 месеца аз искам да се върна в България и след 6 месеца искам да се върна обратно в Белгия. И затова той говори за една измислена идеална държава, която се казва Белгария и съчетава най-доброто от двете страни. Това пространство, което ние обитаваме, пак казвам, с всичките му минуси, позитивни и негативни неща, които виждаме, които живеем във всеки един ден, е всъщност големия проблем, който замъглява гледната ни точка. Докато при тези хора, част от тях са се върнали в България, като Камелия Кучери, вече няколко години живеят тук, част от тях продължават да живеят в чужбина, но всеки един от тях се връща редовно тук и има поглед върху всичко случващо се в България. Ние имаме нужда от този отстранен поглед. Имаме нужда да се погледне в едно огледало, което не е криво, а напротив, ни показва извън очилата ни как всъщност изглеждаме. Какви неща имаме да оправим? А те са много. Например? Много различни неща. Отношението към нещата, които ни заобикалят. Отношението, ако щете, към природата ни. Всички тези малки неща, в които ние смятаме, че се изразява патриотизма ни. Да сложиш българския флаг на кавър страницата си в Фейсбук или да се татуираш Ботев Илевски някъде по тялото и куп други такива неща, които всъщност не са никаква любов. Защото любовта към България се пречупва през едно единствено нещо. И всяка друга любов. Какво даваш на обекта на твоята любов? Не какво той ти дава. Любовта е безусловна, но тя се изчислява, ако щете по някакъв начин, единствено с това, което ние даваме. Така че, надявам се, прочитайки тази книга, да всеки да си читател да се зададе този въпрос. Какво ние сме дали на България? Къде са нашите лични грешки? Какво ние самите трябва да оправим? За да може да оправим тази картина, която понякога е доста нелицеприятна, когато говорим за погледа на другите към нас. Да, много е важно какво даваме, а не толкова какво взимаме, когато става дума за любов. А вашата книга «България за напреднали» е една книга за осъзнатата любов към България, така че прочетете я, защото историите са интересни. Благодаря. Аз благодаря. Оригинален прочит на едно от най-обичаните оперни произведения. Севилският бръснар от Русини поднася на русенската публика режисьорът и световно известен бас Орлин Анастасов. В постановката на Държавната опера в Русе той залага не само нова символика, но и различна трактовка на либретото със специално внимание към детайлите. Вижте!
Много исках Русенска опера да има в репертуара си Севилският бръснар, но направен по начина, както го правят в Италия, споделя директорът на Културния институт Иван Кюркчиев. Виждах във времето, че Орлин Анастасов почва да работи като режисьор и знаех много добре, че той ще я направи точно по този начин, по италиански начин, с речитативи. След поредица от постановки пожънали успех по световните сцени, като режисьор Орлин Анастасов прави дебют на русенска сцена с Севилският бръснар. Изключително сложна опера за поставяне. Именно защото имаме 6, мога да кажа, главни роли, действащи лица, които дори Берта, която обикновено минава като втора роля, ние тук и отдадохме така много по-сериозно значение и тя е постоянно на сцената, т.е. постоянно се случва нещо на сцената. Те, колегите, ще потвърдят как буквално нещата преливат от едно в друго. Няма време човек да се отпусне, няма време да се разконцентрира, защото в момента, в който се случи, вече си извън режисурата. Това е една от любимите опери на русенската публика през годините, а Русини изисква специално школуване на пеене, на музициране на инструментите, обяснява главният диригент на операта Димитър Косев. Операта е от тези опери, където хората като публика се радват, защото е много запомнеща се. Лесна е за слушане, само че те не знаят, че ние долу след 20-та минута сме се препотили два пъти, защото е изключително трудна опера за свиране. Баритонът Венцеслав Анастасов е участвал в повече от 5 постановки на Севилският бръснар, които в една или друга степен са се препокривали като трактовка. Тук за първи път имам провокация от страна на брат ми. На брат ми, който е режисьор на спектакъла, с една много различна и много нова идея, която дава на всички нас, артистите, които много от нас са участвали в различни постановки на Севилския бръснар, дава един пламък, който събужда творческото в тебе и се развихрят се фантазията и целият творчески потенциал да направиш нови неща, да дадеш нови идеи. За тенора Александър Баранов ролята на граф Алмавива е дебютна. Прекрасна музика. Не случайно това е едно от най-изпълняваните заглавия. Най-изпълняваното на Русини в целия свят и една от най-любимите постановки въобще пак в целия свят. Както каза маестро Косев, звучи много лесно, в същия момент само ние се знаем какво е. Ужасно много текст, технически доста сложно за изпълнение. Няма да се сблъскате с стандартната постановка на Севилския бръснар. Много по-различна е категоричен дуенът сред солистите Стоян Стоянджов. Това е, може би, втората ми по трудност роля, която съм изпълнявал от Русини, като на първо място слагам Джермано в Куприната стълба, на второ място е тази Бартоло. Интересна е, хубава е, с така добро взаимодействие с колегите, надявам се всичко добре да се получи. Независимо от всички професионални предизвикателства, които поставя пред изпълнителите операта Севилският бръснар, очакванията са спектакълът. Да бъде едно шампанско за публиката, за артистите, за всички, които са на сцена. Това беше всичко от предаването за днес, 4 ноември. Ще се видим отново и утре. А ще ви разкажем за Пловдив Джаз Фест, който трябваше да започнем в четвъртък, но какво ще бъде неговото бъдеще предвид ситуацията в страната, какви са концертите, които ще можем да видим. Очаквайте подробностите утре. Тогава ще започнем и една нова музикална рубрика «Нови ноти» с Красимир Москов. Подробностите очаквайте след 11 часа, а този петък тук в студиото на Култура БГ очакваме и министърът на културата Боил Банов. Довиждане и приятен ден!